Страхотни изпълнения, поздрави за групата от квартал генерал Николаев, град Раковски. Още едно тяхно изпълнение, очакваме го. Часове, кръшните хора ще се вият тук типично за този край. Сега, квартал Секирово на Раковски се представя на вашето внимание. Но, нека дадем път на най-малките, докато певческата група при Народно читалище Петър Богдан Бакшев заема своето място, защото Иван Аянски е младият талантлив гадулар. Аз си го записвам в тефтерчето, за да го видим. Заповядай, Ванио, заповядай. Ела сега да те видим какво и още повече да те чуем какво ще ни извириш ти. Да се готви и Йосиф Орешков, че той пък е с акордеона след това. А после ще ви представим и певческата група, достойна да сложи нещо като... Не е хубаво да се казва, ама... Нещо като финал на първата част от нашия събор. Те са толкова нетърпеливи от ранното утро на този ден. Първи дойдоха, говорим си, пеем си заедно. Ето, че сега ще имат и възможността да застанат пред микрофоните. Иван Аянски, маестро, какъв ли ще бъдеш един ден с тази гадулка? Паганини на гадулката ще бъдеш ти, като Наско Вълчев, големия музикант, не ще мето. Thank you.
Браво! Браво! Поздравление от всички нас и бурни аплодисменти. А Йосиф Орешков е грабнал акордиона и според мен той ще бъде нещо много по-голямо от, например, Кольо Илиев като майстор. Или кого да хванем от тукашните пък акордионисти, да не отиваме към кларинета. Харесва ли ти Чичо Тинаско? Много е добър. Аз мога да ти изброявам още акордионисти, като и Брулолов, дето и на 81 години, навърши ги на 20 април, свири така виртуозно. А за Трайчо Синапов да не ти говоря, ама те са отдолу, Шоплука, македонско. А тука какви акордионисти има? Да ги изброяваме ли и да казваме вечна памет на някои от тях, които отидоха в отвъдното. Сега, ако има нещо, което да ни радва, то е, че младите, те започнаха да свирят. Какво ще свириш ти сега? Копаница, две хора и ръченица. А, ти си се приготвил за цял концерт, ами добре. При тази предварителна нагласа, ние сме един час с тебе. Ти си. Thank you.
Thank you.